Здравейте! В това видео ще ви покажа къде е линка, invite линка и как да си вземете такъв, който не е през предлаганото от Russell различни оферти. Все още е активен този pre-launch affiliate линк. Ето тук, където пише ексклюзив. Предполагам, че това нещо ще се махне, когато свърши вече цялото събитие и ще остане ето този General Referrals. Когато натиснете тук General Referrals, виждате ви го сменя. Тук може да си слагате, да включвате и да изключвате това, дали хората, които са записани под вас, имат достъп до вашите оферти. Ако ви е включено, хората, които се записват под вас, те автоматично получават достъп до вашите оферти и фони. Ако е изключено, няма такъв достъп. Трябва да си изискат от вас достъп, да ви пишат съобщения и вие да ги одобрите. Ето така, изключено, натискате Copy Link и отивате, давате този линк. Ето тук ви отварям на вашите познати, за да се включите в оферта на OfferLab и виждате, излиза директно вашия линк с вашето име. А ако е другия, който е все още на pre-launch, копираме го и идваме тук, отваряме го и виждате, че излиза. Тук в момента е мини тренинг, сменила е нещата, които дава с видео и кликват тук и продължават вече постъпките да се записват. Така че вече имате в момента как да се записват и как не. Могат и чрез имейл, чрез QR код да си вземе така нататък, но всъщност чрез тези имейли, QR кодове, тук пак казвам, вече избирате кой линк да е. Кликвате на General Referrals и води точно към вашия линк. До скоро!